Ваше високо преосвещенство, уважаеми народни представители, уважаема госпожо областен управител, уважаеми дами и господа общински съветници, приятели, колеги, скъпи старозагорци! По време на борбата за национално освобождение от турско робство, Стара Загора е напълно опожарена. Буквално не остава и камък за спомен от града, който е съществувал. И много от хората тогава не са вярвали, че Стара Загора въобще ще продължи да съществува като град, че тук ще живеят хора отново. Но въпреки това, на 5 октомври 1879 година е положен първият камък за възстановяването на Стара Загора. Благодарение на упоритостта, търпеливостта, благодарение на усърдната работа и благодарение на единението, старозагорци успяват да възстановят този прекрасен град. За да можем днес да го наричаме града на правите улици, на лепите, на поетите. Стара Загора не е просто едно място за живеене. Стара Загора носи много дух в себе си, има много култура и много история. Стара Загора сте всички вие, старозагорци. Благодарение на вас, този град е това, което е. Днес всички ние трябва да бъдем също толкова единни, каквито са били хората тогава, когато са възстановили града ни. Да бъдем толкова единни, както тогава, когато направихме заедно новия парк на Стара Загора. Както посрещнахме Стефан Данаилов тук в Стара Загора. Както направихме редица хубави мероприятия, включително и спасаването на парк Бедечка. Направихме го заедно. Искам да благодаря на всички старозагорци, които участват в развитието на града си. Защото благодарение на вашите усилия се случва всичко хубаво в днешния ден. Да, днес Стара Загора е разкопан. Работи се на много места. Сигурно са причинени много неудобства за вас, гражданите на Стара Загора. Но до няколко месеца ви обещавам, че градът ще бъде по-красив, по-удобен и едно по-хубаво място за живеене, каквото искаме всички ние. Искам да ви пожелая да бъдете живи и здрави, да бъдете успешни, да бъдете усмихнати и позитивни, защото животът става по-хубав и ние трябва да участваме в неговата направа. Успех на всички вас! Радвайте се и на One Love Tour, което завършва в Стара Загора. Участвайте в игрите, бъдете до вечера на празненствата и на концерта, защото вие го заслужавате, защото Стара Загора го заслужава. Честит празник, старозагорци!